Продължаваме с 21-а, последна глава от Евангелието на Евангелието на След това пак се яви Исус на учениците си при Тевериадското море, а се яви тъй. Бяха заедно Симон Петър и Тома, наричан Близнак, и Натанаил от Кана Галилейска, и Заведеевите синове и други, двама от учениците. Симон Петър им каза: отивам да ловя риба. Казат: ще дойдем и ние с тебе. Излязоха и веднага се качиха на кораба, ала нищо не уловиха през нея нощ. А когато се вечера съмна, Исус застана на брега, на учениците не познаха, че е Исус. Исус им казва: деца, имате ли нещо за яден? А те му отговориха: не. А той ви рече: хвърлете мрежата от дясно на кораба и ще намерите. Хвърлиха и не можаха вече да измъкнат поради многото риба. Тогава ученикът, когато Исус обичаше, каза на Петър: Господ е. А Симон Петър, като чу, че е Господ, препаса дрехата си, защото беше гол, и се хвърли в морето. А другите ученици преплуваха с кораба, защото не бяха далеч от земята, на около 200 лакти, като влачеха мрежата с рибата. А когато излязоха на земята, виждат накладен огън и на него турена риба и хляб. Исус им казва: донесете от рибата, що сега уловихте. Симон Петър отиде да извлече на земята мрежата, пълна с едри риби на брой 153. И макар да бяха толкова, мрежата се не съдра. Исус им казва: дойдете, обядвайте. И никой от учениците не смееше да го попита: кой си ти, понеже знаеха, че е Господ. Дохожда Исус, взима хляба и им дава също и рибата. Това беше вече трети път, как Исус се яви на своите ученици, след като възкръсна от мъртвите. А когато се наобядваха, Исус казва на Симона Петра: Симоне, Ионин, любиш ли ме повече, отколкото тия? Петър му казва: да, Господи, ти знаеш, че те обичам. Исус му казва: паси моите агънци. Казва му пак втори път: Симоне, Ионин, любиш ли ме? Петър му казва: да, Господи, ти знаеш, че те обичам. Исус му казва: паси моите овци. Казва му трети път: Симоне, Ионин, обичаш ли ме? Петър се натъжи, защото трети път му каза: обичаш ли ме? И му рече: Господи, ти всичко знаеш. Ти знаеш, че те обичам. Исус му каза: паси моите овци. Истина, истина ти казвам, когато беше по-млад, сам се опасваше и ходеше където си щеше. А когато остарееш, ще простреш ръцете си и друг ще те опаше и поведе където не щеш. А това той рече, като даваше да се разбере с каква смърт Петър ще прослави Бога. И като рече това, каза му: върви, подире ми. А Петър, като се обърна, вижда, че върви, подире му ученикът, когато Исус обичаше, и който на вечерата се бе облегнал на гърдите и му е рекал: Господи, кой ще те предаде? Него като вида Петър дума на Исуса: Господи, а той е какво? Исус му казва: ако искам да пребъде той докле дойда, тебе що ти? Ти върви, подире ми. И разнесе се тая дума между братята, че той ученик няма да умре. Но Исус му не рече, че няма да умре, но ако искам да пребъде той, докле дойда, тебе що ти е. Този ученик, който свидетелства за тия неща и ги написа. И знаем, че свидетелството му е истина. Има и много други работи, които извърши Исус и за които, ако би се
писало подробно, чини ми се и цял свят не би побрал написаните книги. Амин. Господи, благодариме Ти за тази вечер, че Ти ни събра на вечерна молитва да говориме за Твоето Слово, да Те хвалиме, да се молиме, да Ти благодариме. Молиме Те, благослови това наше събрание, поради подарени благодат и мир и сила, да бъдем в Твоето общение и така да усетиме, че сърцата ни горят, когато се събираме, когато се молиме, когато четем Твоето вечно Слово, когато сме в Твоето присъствие и изпълнени с Твоята сила и радост. Молиме Те, докосни нашите близки, роднини, Господи, приятели, съседи, през тия рождествени празници, повече хора да се обърнат, повече хора да Те намерят. Моля Те, употреби и нас, грешните, доколкото е волята Ти, отваряй врати пред нас, за да може да благовестваме и да се обръщат нови и нови души, за да бъдат спасявани душите им. Господи, слава да бъде името Ти, благослови страната ни, народа ни, благослови България. Молим Те, Господи, за това откровение, което ми дава, че антихристите ще докарат магиосници от Индия да воюват срещу църквата. Ние Те молим да изпратиш небесната войска и началника на небесното войство да се справи с магиосници. Амин. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Господи. В Твоите ръце се оставяме. Амин. Значи като се моли да се изпрати небесното войство, на някои от иконите има нарисувани малки ангелчи с едни стрели, стрела и с лъка такова. Значи това го усещам, че е истина, защото почна да се моля така веднага. Идва сила и благодат и така, че тия магиосници да духнат обратно за Индия. Значи, като каза да изпрати тази днеска, от тук пред мене една дръжка и пред дръжката един меч такъв светъл, насочен към едно черно звездно небе. А мечът беше голям. Нямаме никъде информация, това е което ми се казва. Антихристите ще докарат големи магиосници от Индия да се борят сега по Рождество Христово, да вършат порази. Господи ги смъмри. Сега виждам и един огромен огън. Сфера тяло. От историята знаем, че Хитлер е докарал от Тибет магиосници да може да умотаят главите на германците, да отстъпат от Евангелието и да верват на неговите глупости. Явно, понеже виждат атеистите и антихристите, че губят позиции, те ще се обърнат и натам, за да може после да бъдат без извинение. Когато ги съди Господ да каже, имахте възможност да се покаяте, да се обърнете, а къде отидахте? И тук ние си говориме за тия неща, защото вчера бехме при Валентина, там е наша християнка, но разчита на тия скъпоценните камъни, че един камък ще я пази от едно, другия камък от друго и камъните ще я пази. Какво е това? Ами това е идолопоклонство. Какви камъни? Как ще опази камъни? Но това е истина. Но когато човек разчита на такова нещо, или влезне в контакт с падналите ангели, каквито са случаите с автоматично писане, автоматично рисуване, викане на духове, викане на какво беше извънземни и така нататък, когато го направи това, дявола го записва в неговия тефтер и той му дава това, което, но вече е записва. Освен това си мисля за тия наши религиозни водачи, пастири, владици и така нататък, те имат
Как се казва тия? Псевдоним. Едно име. Друго. И това име е записано в книгата на дявола. Най-различни синоними. Дори така бе? Псевдоним. Псевдо, какво значи? Лъжа. Фалшиво. Фалшиви имена. И с тия имена той ги е написал и ги е навързал и сега в съдния ден ще кажат: ама ние сме Божи служители. Ама и дявол ще каже: ама тук моят тефтер ви има записани с тия имена. Затова ние няма да ги съдиме, не ще се разправим с тях. Нито ще ги обвиняваме, нито ще ги оправдаваме, защото едното и другото е мерзост пред Бога. Ако ги оправдаваме, става се участник. Ако ги съдиме, нямаме право да ги съдиме. Бог е съдя. Точно това, което Исус каза на апостол Петър. Ти върви с мене, ако искам той да остане да живее 1000 години, те какво те вълнува? Така е, така че ние да не се занимаваме с тях. И така ние тук виждаме още един път Исус се явява на апостолите, на учениците си. Те отиват да ловят риба, но нищо не могат да направят и това не е случайно. Бог е направил нищо да не ловят. И така, когато човек тръгва в своето си име да прокладва Евангелието, до никъде не стига. Нищо не се получава. И ние трябва да се молиме, когато излизаме или когато искаме Бог да ни употребява, а Той подрежда ситуацията, Той ни среща с подходящия човек, на който трябва да му кажеме, а пък Той дали се противи, дали се отвърля, това вече ние не може да промени. Човек има свободна воля, ако Той желае. Така с нощи ние говорихме с една жена, която казва, че вярва, казва, че е християнка, но вярва и на Буда вярва, и на Мохамед, на всички вярва, и на цялата природа вярва, и така нататък. Поговорихме, християнка съм. И към кажи тук едно изречение, да видим дали си християнка. В София има много болни мъже, жени и деца, но аз предпочитам да услужвам жени. Дър-дър-дър-дър, казах. А сега кажи, кръвта на Господ Исус Христос му чиства от всеки грех. Кръвта ме очиства и не може. Усещаш ли, че да? Знаеш ли кой е в теб? Ама аз съм християнка. И си християнка, ама духа на антихриста. Той ти пречи да кажеш едно мъничко изречение: кръвта на Господ Исус Христос ме очиства. Лека по лека прескача Господ, нали? Духа на антихриста не е съгласен да нарече Исус Господ. Накрая си го записа и каза, ще го научи и ще се наложи. Но пожела да се срещнем пак да говориме. Господ ги нарежда. Когато Господ ги нарежда, човек не слуша. Когато ние искаме да отидем да проповядаме, хората не искат да чуят. Но въпреки това, апостол Павел казва, едни за гнусна печалба, едни от желание да се препират, други от добро сърце, но слава на Бога, че Божието Слово се проповядва. И така и ние трябва да правим това нещо, да кажем на наши роднини, близки, приятели сега. Честито Рождество Христово! И искам да ти кажа, че на този ден се е родил нашия Господ Исус Христос. Най-малкото, което може да направим е да изпратиме по една картичка, да изпратиме по един SMS с няколко пожелания и това си има своето значение. Направете го на хора, които ги обичате, които и да не са християни, но може да похулат. От техна страна се хули, от вас ще се прославя. От вас ще се прославя. А има такива хулители, които Господ после ги обръща. Такъв гонител и хулител е били Савел. Такива
колите ли аз познавам? Един партиен секретар от квартал Надежда организира на Възкресение Христово атеистите да ходят по църквите и когато свещениците кажат Христос възкресе, те да крещат къде е? Като е възкръснал, къде е? Но някакъв брат там от Божия църква му говори, той казва, абе не ме занимавай с тези глупости. Но жена му повярва, първо тя е повярвала, почва да се моли за него и точно на Възкресение Христово, когато той е трябвало да отиде в партийния клуб да инструктира тия антихристи да ходят по църквите и да духат свещите на бабите и да викат къде е Христос, както си е седел в хола и правил плана какво да говори, блесва една светлина, он осветява го и Исус застава пред него. И той почва да вики да крещи. Исус, Исус, Исус! Жена му търчи, какво ти стана, бе? Абе Исус, бе, какъв Исус, бе? Мето го тук в стаята. Много лошо му става, сърцето му се разбива, карат го по болници там, лекува се, а след това е царен. И има ли нещо порок на сърцето? И не знам, спомням си, че някой ми е дал съвет да изкачва стълби. Това на мене ми каза и моя кардиолог. Научи се да ходиш пеша по стълби. И казва да почне половин етаж. Прибира се на други ден цял етаж. Прибира се треден етаж и половина. И като започнах на един дъх, до 8 етаж и обратно. И сестра ми дойде и вика от Ямбол, мисля човека, или го стана да говоря, не знам там някъде от Ямбол. Какво става със сърцето? Добре съм. Е, добре си, как си да е? Порок на сърцето. Айде да се надбегнаме нагоре. И аз търча по стълбите. Ето, Господ ме изцели. Но вика, отидах там на събранието, ма толкова ми е лошо, че и да умра там на събранието. Викам, болен съм, не ме занимавайте, оправите се вие. Мисълта ми е тая, че Господ иска да спаси всички човеци. И партийните секретари, и тая Корнелия Нинова иска и нея да я спаси. Иска да я спаси. Ама тя, ако не иска, ако тя ги организира сега, и ако тя участва в тая акция да извикат магиотници от Индия, какво стане? Дявола ще ги запише в техния тефтер и после няма да могат да се измъкнат. Няма да могат да се измъкнат. Затова не участвайте в безплодните дела на тъмнината. Пазете се да не бъдете записани в неговия тефтер. Защото той ще ви преследва. Ето, ние знаме такива хора, които са викали духово, участвали в спиритични сеанси до края на живота си. Постоянно имат нападения, постоянно имат проблеми, макар че са повярвали, макар че Господ ги освобождава. Оня бившия им началник отново ги търси и ако къщата е празна, има опасност отново да се вмъкне и да господарува в този дом. И така апостолите отидаха, нищо не намериха, но виждат, сега тук казва обядвайте, а пък аз си мисля, че е накладен огън и си представям, нали, че е било вечерно време и те нищо не са могли да познават или над вечер и нищо не са могли да улуват. Бог е допуснал това. Накладен огън, готов обяд, деца,
елате, обядвайте. И имате ли нещо за ядене? Нищо. Защо? Ама защото нищо не се улови. И тогава хвърлете мрежите отдясно и извлекове 153 едри риби и някои ги тълкуват, че това ще бъдат от 153 нации ще бъдат хора, които ще влезат в Небесното царство, но това тълкование ми се вижда, че е човешко, защото не са само 150, имах 1200 етности, наречия и така нататък. От всеко племе, народ и език Бог си избира своя наследие. От всеко племе, не само от 150. И виждаме след това въпросите към апостол Петър, който три пъти се отрече от Исус, който се разкая, който жалко плака за това, че се отрекал. Симоне Йонов, обичаш ли ме? Да, Господи, обичам те. Паси моите агънци. Симоне Йонов, любиш ли ме? Да, Господи, ти знаеш. Паси моите овци. Трети път го пита. Симоне Йонов, обичаш ли ме? Петър се натъжи за това, че трети път го пита, но Исус го пита, за да се сети, че три пъти се отричал и сега три пъти да каже, че го обича и наистина го обича. А Исус знаеше какво ще бъде с него по-натам. Паси овците. И тук ние не знаем от Евангелието, но знаем от историята, от життя на светиите, че апостол Петър е бил поведен там, където той не иска да отиде. Разпънали са го на кръст, но той е поискал да бъде разпънат с главата надолу, защото не е достоен да бъде разпънат като своя Господ и Спасител. И аз имам един съученик и говорим си като атеист. А е като апостол Петър е бил много хитър, вика, той е знаел, че като го разпънат главата надолу, нали, ще получи инсулт и ще си замине. Нали, кръвта ще дойде в главата и той е знал, че бързо ще умре. А викам, Стоянчо, али да те разпънем и тебе надолу с главата, поне ти си, ти си хитър като него. Е, не, не става така. Ама не става така. Важното е това, че той е дал живота си за Господ Исус Христос. Не се е страхувал, отишъл и вързали са го, дал си живота, разпънат като Исус. И така и ние да внимаваме, да не казваме Господи, нали, когато имаме някакви, да кажем, духовни успехи, тоя какво? Тоя какъв е? Тоя имал какъв е? Тая сестра каква е? Ти върви по стъпките на Исус. А за другите, той, Господ знае какво да направи и на друго место казва, пада или става, пред своя си господар пада и той, неговия господар е силен, когато е паднал да го издигне и да го изправи. И така, това е апостол Йоан, това е същия ученик, той не казва за себе си, но ученика, когато Исус обичаше, той е същия, който когато беше се облегнал на рамото и го попита кой ще те предаде и той му каза, че ще натопи залък и на когато го даде, той е, той натопи залък. Даде го на Юда Искариотски, Йоан разбра, че е Юда Искариотски и ние четем, че заедно след залъга Сатана влезна в него. И това е една тайна. Не знаеме как Сатана влезна в него. Но знаеме, че той е
артист, че той може да се преобразява в разни образи. Може би знаете за Таня от Варна, която е разбрала, че е слугиня на дявола, и която е видяла, нали, смъртта на той е заплача, че ще убие мъжа и мъжа и загива. Тя го е попитала, може ли да те видя? И той показва една редица от мъже. От най-красиви до най-грозни. И е попитал, в кой образ иска да ме види. По този начин и казва, че той може да се преобрази във всеки един образ. Нали, аз ви казах това пример с... не на рождения ми ден, там е попитал Гобо. Един писар от Враца редовно се моли да му се яви Света Богородица. И това ми го е разказал свещеникът от Враца, от дед Николай, се казваше. Един ден, както е клоничили, се моли, Света Богородица, моля ти се, яви ми се, открий ми се, това ми е достатъчно да те видя. Вратата на алтара се отваря, а там излиза много красива жена. Той коленичи в краката й, но забелязва, че в ръката си държи цигара. И той разбира и казва, Сатана, не съм те викал! И дядо Николай казва, нали така проповедаш и казва, Света Богородица се явява на когото тя иска. Викате ли, ще ви се яде, ще ви се яви това цигара. Яви ми се, Света Богородица, яви ми се, апостол Петър, нема да станеш, се яви друг. За кво ти е да ти се яви? За какво? Яви ми се. Ели Исус се явява, пише ли тук някой от апостолите да беше казал, отива некъде и казва, яви ми се, Исусе, искам да те видя, яви ми се. А той им се яви. И на уния двамата, когато пътуваха за Емаус. И апостол Павел или Насавел, яви ли му се, яви му се. Той викаше ли, не го викаше, даже го гониш, даже го преследваш. Така че това е негово право, и негова привилегия на Исус и на Света Богородица да се явяват на когото си искат. Но явно е, че аз знам, че евангелистите не приемат явяването на Света Богородица, но фактите са такива. Тя се е явила на децата в Подгоре, явила се е на децата в Фатима, явила се е на, в Мексико, явила се е на Лурд на Бернандет. И тия неща са документирани, тия неща са запазени и тия предупреждения, които тя е дала, са се изпълнили, докато в Лурд продължават да се изцеляват хора в това, този басейн, където тя е казала да се разкопи, там ще изври вода лечебна и продължават и сега хора да свидетелстват и от България са ходили, аз съм говорил с някои. И свидетелствата на децата в Португалия, че, ще, че идва много опасна война и тая война дойде, Втората световна война. Затова е възможно, но никога не се опитвайте да викате да ви се яви или Исус, или Света Богородица, или апостол Петър, или Павел, защото ще ви се яви, ще ви се яви друг. Когато, който бърза, а освен това, ние не можем да нареждаме на Бога какво да прави. Той е Бог. Ще побърга лукавия да ни се открие. Накрая това, което апостол Йоан казва, че много чудеса и знамения са извършени и че това, което той е направил, не могат да го поверят всички книги, защото всичко
е станало чрез Господ Исус Христос. Всичко, което е станало на тази земя, е станало чрез Него и то не може да се опише в книги. Но това е записано за нас, да дойде до нас, та да повярваме и като вярваме да имаме вечен живот. Не бива да се съмняваме, че ако вярваме, ще загубим това вечен живот. Може да загубим, ако сами се отстраним от Бога, ако сами похулиме Бога, ако се отречем от Него, тогава можем да го загубим. Но ако вярваме и уповаваме, дори и да падаме, трябва да викаме да ставаме и Той е готов да ни подаде ръка, да ни вдигне и да ни изправи. И това ние четеме и това вярваме и на това уповаваме, че когато затворим очи, тогава вече ще можем да видим и Него, и Света Богородица, и апостолите, и светиите, и мъчениците, и тия, които са или наши брата и сестри, и са преминали преди нас. В това не бива да се съмняваме. И да не вярваме на фалшиви учители, които казват, за съжаление, от авоните, след смъртта няма памет. След смъртта няма нищо. Има нещо. Има една безсмъртна душа, има памет, има зрение, има говор, има слух, има всичко. Има всичко. На едно Възкресение Христово аз имах едно видение и не смея да го говоря, защото когато го разказах, Господ ми показа, че това нещо хората го вземаха и го фърлиха в една локва. Но това, което виждах с отворени очи, затворих си очите и виждах абсолютно също. Очите ми са затворени, аз ги стискам, но всичко се вижда. Отворени са ми духовни очи. Всеки един от нас има такива духовни очи. Не органа на зрението, а духовните. И тогава ще ги видим, както са, казва апостол Павел. Сега виждаме мрачково. С тия очи виждаме мрачково. Като през огледало. Тогава огледалата не са били такива, като сега. Тогава са се излъсквали такива метали и имало огледала, но са били мрачкави. Когато отидеме там, ще ги видиме както са. И затова не трябва да се препираме. Това точно така ли е или това точно иначе ли, защото не знаем. И апостол Павел каза, който каже, че всичко знае, в действителност той нищо не знае. Той нищо не е разбрал. Човек, който каже, че всичко знае, той нищо не е разбрал. Защото не знае колко тайни има и в църквата, и в живота на хората, и така. И така да се подготвиме след няколко дни, ще си спомниме за Христовото Рождество, да се молиме да бъде това Рождество, да го празнуваме радостно. И ако вие искате да сте радостни, занесете някаква радост на някакви сиромах и спратете, пак ви казвам, един SMS или два или няколко картички, да зарадвате някой с добри пожелания, с благословения и ще видите, че и вие ще вкусите от тая радост. Разбира се, трябва да се прави всичко с любов. Ако имате въпроси към прочетената глава, питайте. Ако мога, ще отговоря, ако не мога, някой от вас може да отговори. Така, апостол Иван. Слушайте една проповед. Моля, 20. Една проповед слушах по
за точно тия думи на Исус и на отговорите на апостол Петър, че Господ говори: Симоне, Йонов, любиш ли мен? Да. Петър отговаря: да, Господ, ти знаеш, че те обичам. Да. И в, ти можеш да го проведеш, защото имаш гръцка Библия, а пък той е в интернет, може да. Господ говори с Агапе, а Петър му отговаря с Филуел. Много интересно. Господ му говори с Агапе, а Петър му отговаря с Филуел. В гръцки. Не знам защо е така. Ама вижте, а тук го пита третия път. Симеоне, Йонов, обичаш ли ме, а не любиш ли? Тук е любиш. Но там в гръцки е записано Агапе, аз го гледах, а пък отговор на Петър с Филуел. Втория път го пита любиш ли, а третия път обичаш ли? Защото той е малко гузен, Петър, и не смее да му отговори по същия начин. Нищо, да не губи време. Тук и да го гледаш, кой е така написано, а там гръцка е по друг начин. Еми и едното и другото употребено от преводачите. И явно важно е, че въпросът е дали Петър обича, дали го обича в истинския смисъл на думата. Защото Исус казва: не той, който ми казва Господи, Господи, ме обича, а он е, който върши волята. Ако ме любите, ще спазите Словото ми. Значи тия го обичат, дето изпълнява Словото. Другите, много те обичам, Господи. Исус е Исусенце, аз съм слушал такива молитви. Исус е Исусенце, много те обичам. Ама знам, че не го обичам много, защото беше дала една информация за мене на един пастир и той после го изтърси от тамон. Обича ли Исус, като пише срещу мене дома? Исус е много те обичам, обаче Петър Велев е антихрист. Който мене, който вас приема, мене приема. Който вас обича, мене обича. Това е истина. Който вас ме обича, който обича Христа, не те обича Христос. Може и да говориш: аз обичам Исус, но мразя християни. Некой ми изпрати, не знам кой ми изпрати, Жоро ли, Рад Христо ли, от някакъв митрополит, кипърски митрополит, който пише, нали, там изказва се на едно изказване, че не познава по-лоши хора, по-лоши хора от религиозните. Той не познава по-лоши хора от религиозните. И аз съм сигурен, че този митрополит не обича Исус. Религиозните хора по-лошите са от тия, които избиха, които взривиха Света неделя, които избиха 200 свещеници в България, които пратиха на доживотен затвор 15 пастири, които взривиха 60 и 2000 храмове в Съветския съюз. Религиозните хора бяха по-лоши ли са от тия убийци? Кой от религиозните хора е убивал? Може да е имал такъв, но той не е религиозен. И тук злоупотребата, с която се насажда масово в България, че религиозен човек няма нищо общо с вярващо. Че той е само някакви обради и церемонии се занимава, но не вярва. Религия означава обратна връзка с Бога. И най-религиозна е бил Исус Христос, който е имал постоянна връзка с своя отец. И това се проповядва масово по евангелски църкви. Той е религиозен, той не вярва. Той има връзка с Бога, ама не вярва. Това е лъжа, да знаеш.
И така този митрополит казва, че няма по-лоши хора от религиозни. Тоест, няма по-лоши хора от тия, които имат връзка, пряка връзка с Бога. Това означава. Но това е лъжа. Съжалявам за този митрополит, може да е искал да каже нещо друго, но ние не може да вярваме на такива изказвания. Добре, ако няма да се молиме... Да предложа една нужда. За? За Ценка утре за имена ваше пътува. Утре пътува. Да. Да е жива и здрава да пристигне, да си отиде при децата. Димитър Ярчев за изцеление на пердета на очите и зъбите. Друга бележки, аз имам много бележки, обаче те са от събота. Предлагам ги тук, Господ ги знае. Ще се молим за тях. Нещо като ревматоидно такова в кръста ми в даден момент ме сковава и много силна болка като зашило се едно ме пробожда. Сега показвам тя. Последните няколко дни. Такива космодиски показа толкова на, тук на гърба на Славяка. Но това не е лошо, да имаш нещо. Тук на гърба на Славяка. Пояс, като се топлен, много да. По-добре. Да. Некога нашите деди, знаете как се ходи? Спомен пояс. Моя дедо имаше 10 метра пояс и като отиде на това и като почне да се върти да го навива, навие пояса тук и ходи в снега, нема такова, тия потури, дебел шарик, зачервили се уния старци и нема кръст, нема нищо. А нас ти духа, ветка. Седнеме некъде на духа ни кръста и о, боли ни, ми се ни боли. Така че обличайте се и няма нищо лошо, нищо срамно да носите отвътре някакъв такъв пояс, специално на кръста. Там е слабо место на човека и затова Господ им е дал мъдрост с тия пояси. И сега пък има такива космодискове, но тех не ви ги препоръчвам, защото на Цветелина се изпръщи гърба и взема един такъв. И после не го... А лъжат, че можеш след 7 дни да го върнеш. Отива връща го на 6-я ден и вика, о, не мога да го взема вече. Крак. Да се разправи. И не знам, не мога да кажа, не съм купувал космодиск, не ви ги и препоръчвам, по-добре си направете един пояс, да ви е топло и ще се помолиме също така за брат Еми, казвай Еми. Аз искам да се помолим за една моя съседка, с която имаме такива проблеми сега, кучета имат. И сина, ние сме в среден апартамент, тя от дясната ми страна, а сина и от лявата, той е на квартира там съседния, да. Има две малки кученца. И те ги оставят по цял ден, те лаят ниско. В коя пристава да го оставят, то е такова нещо, че човек трудно може да го издържа. Нашия апартамент граничи с техния и в едната стая почти трябва да е необитаемо. И даже днеска я срещам. Тя, между другото, е бивша уредничка в музея Георги Димитров. На времето викаше там това автоматичното писане. И другите тези работи. А сега, доколкото знам, пак идват при нея, но тя, нали, казваш, поне така съм чула бегло, че лекува в името на Христос, но такива с ръце нещо там, като екстрасенска може би се изживява. Не мога точно да цитирам, защото аз не съм я ползвала лично, но знам още от това време. Даже веднъж съм присъствала на никакия клечки, когато мърдаха нещо, но това било много отдавна в миналото и даже не си спомням точно как мърдаха тия клечки. Никели, там нещо се викаше, някакви дурчета. И сега аз даже днеска я срещнах и казвам, нали, че е много шумно, че така. Тя казва, о, ти не можеш да ти загодиме, ти не можеш да недоволстваш от нас, какво сега да се... Значи, ние не се сети ви кажа, че не живеем в пустинята на по 2 км къща от къща, за да може това са апартаменти, през които всичко се чува. И така много, много недружелюбно се отнесе
И сега аз имам такава дилема, дали да спра да плащам стълбищата ми, понеже събираме по 5 лева за общите нужди там, за... в някакъв момент, ако изнесете проблем, дали да не плащам и за чистачка, не знам просто по какъв начин, защото миналия ден се връщам и пред вратата те явно са се избишкали кучетата и беше една локва там пред вратата и така. Просто Бог ти дава лекоства и въобще целия и там и сина, и защото преди ще беше по-големия син на квартира с него, не съм имала грижа, но с тези по-малки сини, с тази двойка, с която живее, просто... Ами, трудна работа е. Ние имаме същите проблеми в нашия вход. Има едно момиче, има куче, това лае. И там от четвъртия етаж една жена се караха с майка и не могат да се понасят. Трябват се ушно вярващи Велев да дойдат да се помоли простилина Светла. Никога няма да ги простилина Вержиния, няма да ги прости. Не може. Няма да стане и да се молиме, няма. Защо? Защото така казва Господ. Ако вие не простите, и то е разправи и гаранти за едно куче. Нали? Трябва да си плаща, трябва да плаща на чистачка, на асансьор, за това, че има куче. Да. Редно е, правилно е, защото тя всеки ден по два пъти го извежда, развежда го, трябва да мият и за това, но никой не плаща. Въпрос на възпитание. Но не знам, мисля, че е редно да си плащаш, защото неплащането означава пък бунт, нали, задоволение. А се молим и Господ да ги промени тия хора. При мен историята е също, отгоре имат едно куче и казват, съм заспал и то не лая, обаче лумбур. Лумбур, лумбур, събори нещо. И аз не събуда, какво да ги правя? Здравейте, аз искам да обърнете малко внимание на Таня повсеместна любов към животните. Всички къщи са пълни с котки и с кучета. Да, тя ми каза, че във всички апартаменти има сега кучета. Сега Таня любов, вече разбирам, че се заменя с човешката любов. Нали? Всеки гледа животинче, понеже аз трябва кучета. Ама и защото търси любов, а животните отдават любов. Ама добре, като поставя цял ден да лай, без да се грижи, нали, излиза си, отива си на работа и те две са малки. А те отделно имат друго трето и е така сега. Ама вижда, бе, то е нищо лод. Моята баба казаше, че е за село, къща без котка и куче не е къща. Кучето трябва да пази двора, котката да пази къща. Обаче в апартаментите не става, нали, апартамента не е на село. Но има и такива, това е болещо състояние. Това е демон. Да. Най-важното нещо е животното. Най-важно е кучето, най-важно е котето, най-важно е животното. И то вече така става, че човека, това животиче му става идол. И имаше една медицинска сестра, имаше една друга при нас. Забравих името, но тя обикаляше по тия контейнерите, робеше, събираше храна, медицинска сестра, интелигентна, образована, събира храна и храни кучетата. И те като я видят там в махлата, айде по нея тичат, я познават. И тя им се радва, гали ги, храни ги. Ама това е вече станало идолопоклонство. И да, бесето, това е идолопоклонство. Не, не ми говори. Ама, нали те са животни? Ама те са животни, ама ти къде отиваш сега? И после разбрахме, че дъщеря е болна, тя не се занимава с дъщеря си, ни се гриви за нея, а дъщеря и лежи болна. А тя на улицата храни куче. Отмяна? Отклонение, нали? Кучето трябва да си знае кучарата, котката също да си знае. Но интересно е, аз знам само така, чувам, че котката се привръзва към къщата, кучето към стопаните. Имаше един кмет надолу към Арци, той пък бика му е станал и само с това бих си говори. Защото той, дето
гледал биците, го бил с лопатата. Никит се казваше, той беше от руснак от Белогвардейци. И бика си идвал в полето и като го вижда и като го подгонил, и он бега и се чуди къде да се скрие. И накрая се фанал за един стоп. И бика го гони, той другата стана. Той завъртил тая като Тореодор. И кмета отишъл, видел цялата история, а пък кмета знал, че така бика е добре настроен към кмета и го извикал: Пенчо, Пенчо! Той се обърнал, отишъл, погалял, покрути се, вика, и като тръгна по мене, аз си отивам долу, той върви по мене. Заведах го, вика, на едни такива люцерни там некъде да пасе. Остави го там, но той пасе, пасе, дигнал, гледа, виката ми виде, айде по мен. И не мога да се отърва от него. И седи на портата ми и реве там. И това се го разправя с този Пенчо. И го сънувах, и той, и той с Пенчо заминават за некъде. Какво значи това? Пенчо му е станал идол. Разбирате, може да стане тигър, че ти стане идол. Знаете за... Сигурно сте чували Дина Михалча, една румънска артистка, тя си имаше лъв. И той лъв беше го научила, да той се отваря главата, тя си мушка главата вътре. Това го дават по телевизията, как го прави. И то много пъти. Един ден казаха Дина Михалча, Бог да е прост, починал. Лъвът се ядосал и си затворил устата и до там. Ей, той лъв е станал идол. И той е идол много и по-късно, че той е идол, в крайна сметка ще те унищожи, ако ти се кланеш на той. Който ще е? Но някой път стават внуците и идолчета. Да завърши сега регистър на такова професура, не знам какво. Давай сега да се молим. Брат Петър, моля ти се, има изпит, трябва 6 да бъде, за да мога да влезе некъде. Добре, се молим. И само за това се занимава. И внука и става идол. И нема време за църква, нема време за Божието Слово, само сина, дъщерята или, или пак внука. Имаше една баба Тодорка на Марина, не знам дали я знае, но тя беше в Света София, ходеше на църква. Нения зън беше професор. И на едно възкресение Христово и на разпет и петък, не знам кога беше, той ви казал: абе майко, моля ти се, не дай да ходиш на църква сега. Пълно е с шенгета по църквите. Имаме две дъщери, имам студенти, ще ги изгонят на университета. И баба Тодорка му казала: синко, аз нямам синове, имам две дъщери, но ти си ми като син, много те обичам. Обаче, който обича зет си или сина си повече от Господ, не е достоен за Господ. А ако аз не отида на разпет и петък на църква, това означава, че не го обичам. Затова съжалявам. Твоите дъщери са мои внучки и аз съм уверен, че няма да ги изгонят от университета. Отивам си на църква. Отивам си на църква. Не ги изгониха, станаха и те професори. Обаче на едно, на една конференция, той открива конференцията, пада и умира. Пада професора и умира. И тогава, пред няколко години преди това, баба Тодорка беше си преминала. И се молиме дали този човек е спасен. Дъщерите му, жените, жена му, дъщерите му, две дъщери има. И аз сънувам сън. Влизам в едно училище. Сестра Тодорка е учителка. А професора е на първия чин и е първи клас. Професора е първи клас.
Защо? Много работи може да знаем, но ако не знаем това Евангелие, нищо не знаем. Един преподавател беше по-английски език, беше казал: човек може да е прочел много книги и да знае много науки, но ако не е прочел, Библията си остава жалък невежа. Това съм им казал ученици по това комунистическо време. И как го държа този учител? Така си мислях, но са го държали. Ако не е прочел Библията, си остава жалък невежа. И не знае, ето виждаме сега нощи тая жена. Вярвам, аз съм християнка, аз ходя на църква, аз пава свещ. Ама вярвам и на камичетата, ама нема камичетата, бе. Не може да те опазват камичетата, бе, сестра. Аз вярвам па на нещо друго, на червения конец, като има тук червен конец и той те пази. Червения конец не може да те опази. Но Божият ангел ще те опази. Амин. Добре, други нужди има ли? Кажи, брат Антония. Да се помолим, взели пак за тук за стомата, да? И мене нещо да си във десния крак, так така. И Теодор обаче страх го е да ходи до туалетата и очите ките се сърда, че там се е напикал. Да бъде, да той го е страх да отиде на пикалки. Страхува се, притеснява се да отиде на туалетата. Е, от там насоли от кого? Ма не е от туалетата. Той си ходи вкъщи, ама примерно не е в туалетата. Той да. Взима си га, не, обаче това вече там не става. Там не става. Ами той често се притеснява, стиска, стиски, в един момент. Е, и се притеснява. Абе, трябва и тия учителки да им казват на децата, ами взе ти ще... Няко, обаче той къде не е, явно го притеснява. Това е ясно. Абе, трябва и да се молим, може и да има нещо... Да се молиме за него. Да не се изпуска. Не се очудвай. Ние се молихме за една... на един пастир. За жена му. Преди да се ожени, тя си изпускаше нощно време. Нали? Той е голем пастир, ожени се за нея, но той не знае, че ние сме години да се молим и тя нощно време си изпуска. 20 годишна мома. Молихме се, Господ ти освободи. Това може и демон да е, и дух да е, но може и да е нещо отделителната система. Става нещо, като се затопли. Ами ще се молиме за Теодор, Господ да го опази това детенце. Добре, къде? За сестра Катя се помолиме. Раната милата сестра Катя. Програвирала я с нощи раната. И сега докторите се правят пазаруци с дъщеря и дали да оперират, па какво да правят, па колко да вземат пари. Защото тя, като знаете годините и какви са, значи е така. Махат с ръка и все едно, че за тях не съществува. Еми то това е сега модерно. Тя сега само за Бог се е хванала и... Операции, операции. Да. Да се помолим и за Натони Еленко, за детето, че да. Натони. Направи операция на Натони Еленко, на пастора. И е от сега... А каква операция не знам? Нещо, червали са се, там смешали, оплитани. Се доскъсали. Добре, и нещо натравяне. Да си... Колко годишни? Три операции са му направили на детето. И... Колко е годишни? Да, аз не знам дали е голямото момче или е малкото момче. Митко казаха, защото аз бях в събота. Малкото ли е Митко? Не знам, Митко казаха, името Митко само. Абе, щом е на операция да се молиме за детето, няма малко, голямо. Ще се молиме за Симеон. За Йордан. За Йордан. Ай, Цветелина има леко увеличено, защото виждаш да са. Увеличено. Леко увеличено, да се моли на Бог. Ами, те са неколко там, с тези увеличени и се на сестрите. И Цветелина, и Елия. Ще казва Отче наш на глас. Ще се казва всеки ден Отче наш на глас. На глас. Отче наш, да казва, на глас. Аз искам да се чуя за Симеон какъв е проблема. Той не индактува с мен, въобще не индактува. Нито се обръща с него, въобще не е бърго нещо. Просто не може да не понася. Това е проблема. Съдъпите хора са от нас за
буквално всичко, десет му хубаво, да е будно, да е всичко, но той ми стигна от паметта си, от сърцето си, въобще. Това е проблема на Симеон. Иначе е добро да те учи, да работи всичко. На мен не може да ме помесли, без като да разя, без нещо да правя, да работи, ще имам добро, добро. Картината е ясна. В Симеон има дух на Антихриста, затова не те помня. Ами Господ да го срещне, да го освободи от този дух. Това е дух. Те не могат да се понасят. Сега те духи лукавият дух. Разбирам. Много хора има такива. Нали сте чували тук? Ние питаме там. Има ли човек, когато да мразиш, и те ги казват, ами свекървата не я мразя, ама не мога да я понасам. Значи има война между те, значи има различни духове има. Единия на единия, другия на другия. Ако двете са християнки, искрени християнки, в тях живее Святия Дух, ще се понасят. Ще се понасят. Моята сестра се хвали с нейната свекърва, нали? Бог да е прост, тя се е преминала. Ами, те веха на един дух, те се обичаха като майка и дъщеря. Тя ми е казала, аз съм заспала нощно време, защото мъжливо беше войник. Тя е идва и ме завива преди неща. От мене ме. Ама такава жена, как може такива хора да има? Вика да се обичат с нахайча кръва. Еми има, защото и двете са християнки. И в тях живее един и същи дух. Ако един е комунист, он е християнин, няма да стане. Ето аз ви казвам, сега има един дом, става въпрос там за, нали ви казах, за Сталин, Ленин са ги свърли, бащата се е развилнял. Защо? Защото него е духа на Антихриста. Духа на Антихриста е в него и той ще ги изтрепе там. Защо? Да вярват в Бога, защо се молят, защо четат тия буклуци ги е нарекал, защо гледат тия буклуци, гледат нали, нас ни гледат и там други нали, предавания на Благовест Велев. Не са буклуци, ама в него е духа на Антихриста. Им казва, не се чудете, може да ви е роднина, може да е баща, майка, а щом в него е духа на Антихриста, така ще реагира. Не се очудвайте. Не се сърди на баща ти, не се сърди на майка ти. Моли се за него, Господ да го свести, да го опомни. Така, друг, сестра Цецке. Не може да прегълта и лекарката е казала, че това е на психично основа, че трябва да влиза... А той колко годиш? 8. Охо, 8 години. Той не може да прегълта, искаме не може. Това е отскоро. Ама не е. От кога? Виж сега. Много да, аз не съм го казал. Не е отскоро. Едно момче доведаха така дома. На 10 години беше. И вика, не може да прегълща, не може да гълта. И мен ми се даде разрез на стомаха му. Е такива парчета хляб. Той не дъвче. И аз казах, но това момче не дъвче. Ми то са натрупали духа и това до тука му е дошло как да гълта. И то не се е смил. Ама верно вика, че гълта като гъсок. И къде бърза да гълта? Виж дали дъвче това момче. Дали дъвче ли направо гълта? Взима и гълта. Сокове, той не може, мъжа ми вика, като му купи там училище, нали, мъжа ми там работи. И вика, да, му иска да яде, обаче го прегълта и той, понеже му настоява, не може да прегълтне. И той вика, ми да пи малко водичко, пи да и чукава. Ама нищо бе, нека пине бе, това па не е страх. Да, не пива, ама не може, той вика. Нека пине. Плюва го. Той е толкова слабо, очите му са посинели. Няма по-слабо от него, но сега не знам коя е причината. Аз един ден, не може само да се молим, ама причината не може да кажем. Да. Нали? Малко и се поскарах, викам, ами щом сте стигнали, викам до психично детето да го докарат. И викам причината е в това, че ти, викам, даваш такива лекарства, такива наркотични. Тя не приема. Да.
Тя не приема нищо. Хомеопатични. О, възможно е. Възможно. Ама тя не го признава, не го разбира. Ема и тя ми криво е виновен, че не му обръща внимание, като се набие. Е, това вече е дух. Такава е историята с внука на брат Пламен. Знаете ли колко, няколко години? Годихме ние да се молим и майката казва: а, ние ще му даваме хомеопатична. Детето ще бъде натоварено и не може да яде. Доктор, слабее, не може да яде. Махнете? Не. В Германия, вика, има хомеопатични клиники. А викам, колкото има. Може да има в Китай хомеопатични. Това е на бесовска основа. Това всичко се определя чрез махалото. Това махало кой го движи? Ни дявола, един бяс, един и години наред, и Пламен месеци наред, ела да се молим, викам, няма да ти да се молим. Вие като го храните с хомеопатични лекарства и му лепите там дяволите и аз ще го да се моля, той няма да излезе. Вие не сте съгласни. Ама не бе, ела да се помолим. Нема да се помолим. За съжаление и Мартин Димитров и той. Ама там има вика в Европа такива клиники по хомеопатия. И неговата дъщеря също е проблем. Но накрая той и дъщеря му дадах им една нишка на Николай. И те, и то било много опасно. Опасно, ама вие нали сте професори, всички стоя доценти, професори знаят. Ако знаят, каквото чуят от окултистите и го гълтат. И от рекламите. От рекламите. Така че хомеопатията е това, окултизъм. И може да е дух. Сега рекламирате ми соли, такива хомеопатични соли на Германския хомеопатичен съюз. Не, да ли? 10 ступички. Абе, Панчо, всичката да бие, бе. Добре. Да, Бог, ако има прокази в моя дом, защото парите изчезват е така от всеки един по-отделно. Няма пари, всичко отива така на вятъра. И то ни вика, молете се там, вика. Каза много хората ви да казва тебе. Да. При то ни се изчезват парите. Да. И да се помолим и за Станка. Идваше тук една сестра, тази учителката. Вече я няма. Беше болна в краката и в кръста. И се чудиме защо и къде е, никой не знае телефона да изобадим. Станка, къде идваш от това? Вися, на Тони да ти дава на тебе парите, той да не ги харчи, защото той ще ги пръска. Ти ще му ги взимаш, ще му ги спестяваш, да ти ги праща всеки месец, като вземе заплатата. Пращате ги на твоя адрес, насеш, но и така, защото има хора, които не могат. Така са и много от сестрите. Взимат заплатите, обикалят по моловете и носят буклуци и се чудят, че се ги и това ще ми трябва, това ще ми трябва, то го има дома. Така е била и моята сестра, и нейният съпруг е зал. Даваш ми на мен заплатата, а аз ще казвам какво да се харчи, защото ти като вземеш заплатата и минеш и София и отишла заплатата. И тя си казва, сестра ми беше и аз бех такава ви. Не всеки има освен това благословение в харченето и благословение в получаването. Защото има хора, които са прокълнати в харченето. Каквото вземат всичко да разпилеят. Всичко да разпилеят. Имат някакво такова проклятие. И желание да купуват, да купуват, да купуват и накрая нема, ами нема да има. Освен това, спазването на Божите заповеди. Той нарушил тая заповед. Не взимай кредити, защото който взима кредит, става слуга на кредитора. И той вече е слуга на кредитора и го фаща такъв дух. Да оправи този кредит, да вземе друг. И маса хора така, ама така вика в Америка живеят, ама тук не е Америка. И живеят така и накрая се пърля там от 20-те етаж. Живее на кредит, живее и не мога да се оправи. Кажи, брат, кажи. А първо за
Ще му кажеш на брат Тони, първо преди да вземе заплата, да се моли: Господи, дай ми мъдрост как да ползвам тия пари. Кратко, ясно. Той се моли за това. И ти са. Защото се като се помоли Господи, какво да ги направи, иначе то друг, като брат Петър каза, той му тая яй. Да, сега, на твой ден бех изобличен от дезорганизация. И второто беше прибързаното ли беше? Значи, моля Господ да ме освободи от тия, това бях от дезорганизация, от прибързаност и всичко, което ми пречи, Господ да може да ме благослови. Амин. Значи, това дето те видях с картинка точно за прибързаността. После ми се даде, че за прибързаността. Виждам го да кара картинка. Той вика проблеми, такова, ама точно за прибързаността, защото картинга кара с бърза скоро. Признавам и изповядвам, само Господ мога да се. Ами, полека бързайте, така казват младите хора. Полекичка бързайте. Добре, ето тия бележки са, тук ще ги изправим, да се изправим и да се молим. Слава да бъде името Ти, Всемогъщи Боже! Благодарим Ти, че може да идваме при Тебе. Чрез името и достоинството на Господ Исус Христос, който разкъса завесата, за да можем да достигнем до Светая Светих и да кажем своите нужди, своите проблеми, своите благодарения и своите прошения. Господи, ние Ти благодарим за въздуха, за водата, за храната, за облеклото, за топлото време през декември. Благодарим Ти, Господи, за мира, който има в България. Благодарим Ти, Господи, за това, че имаме възможност да се събираме в Твоето име. Благодарим Ти, че на много места в България се проповядва Христовото благовестие. И ние Те молим да благословиш всички братя и сестри, всички църкви, деноминации, където се чете Божието Слово и се проповядва Христовото Евангелие. Благослови, Господи, нашите братя и сестри от всички деноминации, ни дай през настъпващите рождествени дни да изживяваме повече радост заедно с Теб. Амин. Бъди с нас, бъди в нас и ние в Тебе, Господи наси. Слава да бъде на името Ти, Душе Святи. Изпълвай ни с мир и радост. Молиме Те, Господи, да чуеш нуждите, които са представени тук писменно. Молиме Те за Димитър Ярчев и цари очите и зъбите му. Молиме Те за Симеон, освободи го от омразата към баба му. Господи, това е дявол, който го настройва. Моля Те, вразуми това дете. Милост за Антонио, да не пръска парите си, но да си изплати заемите. Моля Те да му дадеш мъдрост с разум и мъдрост да харчи парите си. Молиме Те, Господи, за всички тия люди, които бяха представени и тук, и на бележките, и устно. Молиме Те за Страценка, която пътува през океана. Помогни жива и здрава да отиде при децата си. Амин. Бъди с нея и с децата й. Молиме Те, Господи, за Емилия, да се разреши това проблем там с тия животни. Благослови и сина й, и дъщеря й, и внуците й, които също са далеч от тука. Ние Те молиме, Господи, да благословиш всички наши сънародници, които се намират в Америка, в Канада, в Европа, в Азия, по целия свят. Където и да са, Господи, бъди с тях. Благодариме Ти за подобрението на страха вина и Те молим за пълно изцерение на кръста й. Господи, ето тя се е явила на няколко интервюта там, помогни да я приемат на най-подходящото място за нея. Благослови баба и дядо и баща и майка и благослови целия им дом. Благослови Васко и Петко в Англия. Благослови, Господи, и всички наши брати и сестри в Георги, в Финландия, Данчо в Швеция. Където и да са наши брати и сестри, придружавай ги, пази ги от настинки, от катастрофи. Благодариме Ти, че Данчо
си го опазил от тая катастрофа жив и здрав. Молиме те, Господи, да благословиш нашите поплът роднини. Молиме те за Любослав, Господи. Той е правнук на мой първи братовчет, заключил се в стаята, не иска да говори с никой. Моля те за това момче, хубаво момче, отличник, като ученик. Ние те молиме сега да го развърши, освободиш от това дявол, който го е вързал и го е заковал там. В стаята му и не иска да общува и да говори с никого. Развържи го, освободи го и цари Любослав, да настане мир и радост в дома им. Господи, не знаеме, ето в техния дом има икона на Света Богородица и лицето й се променя, те ясно го вижда, снимали се го и след това започват да течат сълзи от очите й. Не знаеме какво е това, но знаеме, че в миналото, малко преди световната война, това нещо се е появило на много места из Европа, да не ви да идва некое страшно зло за този дом, за това село или за целия наш народ. А ако това е от Тебе, Господи, откри ни, ако това е от противника и ги плаши, също ни откри, за да настане мир в този дом. Молиме Те, помилвай ги, благослови ги, за да могат да се спасат. Господи, те са моя плът и кръв, те са роднини на потомци на Чичови, брат на баща ми и ние сме от един прад, дядо и от един дядо. Господи, помилвай ги. Развържи Любослав и цари го, дай му съвършено и царение. Благослови майка му и цари, Господи, баща му. Сина Давидов, свили се зад баща му и цари го. Милост, Господи, за такива хора, които са в окаяно състояние, като тази жена, Господи, Баля Валентина. Помогни да се изправи. Ето раздвижили се колената, ръцете и пръстите са появили движения. Ние те молим за пълно възстановяване да се изправи. Амин. Благодарим и ти се намери медицинска сестра да се грижи за нея. Благодарим и ти и те молим и за такива самотни, изоставени, захвърлени. Господи, промисли за тях и помогни. Амин. Господи, да се промисли за тях, да се спасат душите им най-вече, а после и да бъдат изцелени и телата им, и материалните им нужди. Молиме Те сега, бъди с нас, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Благослови, Господи, всеки един от нас. И нека Твоята сила на изцеление да мине от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. И изцели ни от всяка болка и от всяко страдание. Изцели брат Тодор Патриков, изцели кръста му да премахни тия болки. Благослови брат Иво и благослови целият му дом. Не случайно тая нощ ми говориш, че трябва да се молиме за него и за неговия дом. Пази го, помагай му да бъдат заедно с целия си дом на това място или на друго място, да се срещат с Те, благослови баща му и цари го и дай му съвършено здраве. Милост за Виолета и нейния дом и нейните деца и нейния съпруг, доведи го, води го към спасително покаяние. Амин. Милост за брат Димчо и за Красимир, опази Красимир, благодарим Ти, че дойде благополучно, от Швеция се прибра. Сега Те молиме, бъди с него и пази го от лоши приятели. Господи, благослови брат Васил, благослови брат Иван и целият му дом и род. Благослови брат Димчо и целият му дом и род. Молиме Те за Гергана и цари. Гърлото и цари сливиците. Амин. И цари възпалението. Амин. Господи, помилвай, слава да бъде името Ти. Молим Те за Ясен, за Георги, Господи, това момче, което е оплашено. Развържи го, освободи го и цари го и помилвай го. Милост за Цветелина, Господи, помилвай я, пази я.
От страха я освободи, молиме те за баща Йордан, Господи, помилвай го. Покажи милост към него, Господи, смили се за него. Молиме ти за другата Светелина, подари спасително покаяние. Молиме те за дома на Нора, благослови и нея, и баща, и майка, и сестра, и целият дом и род, да настане мир и в този дом. Господи, моля те и за моята сестра, за нейната дъщеря ти показа големо чудо и цария от рак на времето и тя жива и здрава. Сега те молим за мъжа и Мишо, покажи му милост към него и освободи го от тоя демон на алкохола и на цигарите, който го унищожава. Дай му да се опомни свести, но и сили му дай да захвърли цигарите и алкохола. Господи, благослови сестра Мария и нейния дом и нейните проблеми. Амин. Милост тори за всеки един от нас. Благослови брат Божидар и този случай, който той представи, да се молиме, ти си мощен и силен, да развържиш, да освободиш, да изцериш. Амин. Ти изцеряваш всяка болест и всяка немощ. Милост, Господи, за брат Димитър, дай мир и радост в душата му. Помилвай го, промисли за утрешния му ден, за бъдещето му. Господи, бъди с него винаги и навсякъде благослови родителите му, роднините му, привличай ги, спасявай ги, Господи. Слава да бъде името ти. Милост, Господи, за брат Панчо, за брат Христо, за неговите проблеми. Освободи го от този дух на прибързаност, на желание той да каже, той да отиде бързо да го направи. А твоето слово ни предупреждава, че няма надежда или повече има надежда в неразумния, отколкото в прибързания. Освободи го от тази прибързаност. Молиме ти сега. И за сестра Катя. За брат Антонио и за неговия дом, за Елия. Освободи я от това притискане, душене. Молиме те, изцериш ти твоята слеза и на Елия, и на Цветелина. Освободи ги, Господи, от това възпаление и изцериш ти твоята им слеза. И приеми и други сестри, и там ги цари, за да могат да живеят един нормален, здравословен живот. Помилвай ни сега, Господи, молиме те за тази сестра, която предложи там да се молиме и за това братче, което не им знам имената, ти ги знаеш по-отделно, докосни ги, помилвай ги и цари ги, спаси ги, Господи, слава да бъде името ти. Милост за брат Панталей, за Теменушка и за Христо, да настане мир и в техния дом. Доведи ги до спасително смирение и покаяние. Благодариме ти, Господи, благослови нашите управници, нашата страна, опази ни по време на празниците, на рождествените, на новогодишните. Опази България от катастрофални земетресения, наводнения, бедствия и катастрофи. Ето, спомняме си миналата година, точно по това време, в Хитрино стана този взрив и биха разрушени, много хора останаха на улицата. И ти си ни предупредил, че ако не желаеме да изпълняваме словото ти, да те славим и да се веселим на празниците ще ги направиш тъжовни дни. Да не бъде това в България. Молиме те по тия празници да има радостни дни в България. Слава да бъде името ти. Благодариме ти. Благослови всеки наш сънародник. От най-богатия до най-бедния. От най-умния до най-глупавия. Да настане мир и радост. И ние да посрещнем Рождество Христово с радост. Благослови ни със здраве, със сили и най-вече, Господи, благослови ни със вяра и укрепи вярата ни
Придай ни вяра, защото без вяра няма да можем да ти угодим. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщния, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлината, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплътни в Духа Света и Дева Мария и стана човек и прерасна за нас при болния пилата и страда и бе погребана и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от тясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Духа Света Господа животворящия който от Отца изхожда когото се поклоняваме и възлагаме на разум с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакаме възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Да, може да седнем и да чуем, ако има нещо от проблема. За брат Димитър за очите, две думи, има пречки. Това чувам, това казвам. За брат Димитър за очите и зъбите, има пречки. Това чувам, това казвам. Да, ме знаеш и не знаеш. Махайте пречки. Но понекога не можем да ги махнем, ако Господ се ни даде сила. Защо трябва да се молим, че Господ се ни даде сила? Значи за брат Тони, за брат Антонет, пак така ми се, преди малко ми се вложи сърцето сега, да се моли конкретно за мъдрост, конкретно. Защото св. апостол Яков каза, ако някому не достига мъдрост, нека да проси с вяра. Не изобщо мода, а конкретно, Господи, за тия пари, които тук получавам, мъдрост ми дай, сила, как да ги, какво да ги правя. Добре. За сестра Хавина, приличат на, нали, на евреите писаници, направени на две ролки, като чилки, така. На Стария Завет, евреите като го четат, е написан на лента и е на Библията на руло, да. Не виждам две рула, обаче не така с училките, две рула, нещо като хартия, като нещо. И едното руло се озвива, другото се завива, така сложено. Там нещо написано има на рулата, но не може. Не знам какво може да означава. Ами може би трябва да чете повече Божието Слово, ще е питал да чете.
Нещо не можах да разбера от икона сълзи на Божията майка, дом ли става това нещо, в черпа ли става? Дом. Еми, така се каза. За дома. Поне така, Господи, дай ни мъдрост, къде ще, какво ще се случи, за какво ще и аз чувам за дома. За България, дали за самия дом. И аз чувам за дома. За брат Димчо и брат Краси и двамата братя, една свеж брат Димчо, така дебела, по-дебела от Павли, така и свети свеща, така хубав пламък. Една свеж дебела свети. Да се държат на молитвите. При бързо за мен, когато споменя бързо, така ми даде благодат. Ти като се моли за мен, споменяме, Господи освободи го и върху мен даде благодат. Значи Господ чува. Брат. А, брат Панталей, той го няма. Добре, това не стата менушка. Нали там за проблемите им? Послушанието е по-добро от жертвата. Това идва този стих. Аз имах не послушание. Еми, те са мисли. Още докато говореше за това да не викаме Исус Христос, Дева Мария или някой друг, виждам един скелет. Ако викаме, може да се появи скелет. Ако викаме да не ми се яви, ще ми се яви смъртта. Да. За Теодор. Значи виждам го, че кара ски по един склон. Трябва да излиза на чист въздух. Когато е здрав. Когато е здрав. Ама това е здрав. Здравия винаги ще бъдържи на това. Това има, че това слайно растение и като го духне в Египта. За брат Том, който не мога да управлява средствата си, виждам тигър. И от той му изявка сред. А дух е това, това е дух. За сестра Ценка, която пътува през океана, вижда малък кораб да пори вълните през деня. Тя са вълните, пътува. Нали казва през океана? Да, бе. А, да, да. Еми не, аз виждам кораб. По-скоро предната част на това. За Калина, която е ходила на интервюта за работа. Значи виждам неван английските полицаи или някакви служители такива на общината с едни униформи такива официални с шапки на главите. Тъмни униформи с бели риди, с врътки. Е такава жена виждам една. Чиновници в банкови чиновници. Някакъв чиновник, да. Ама е права, не е седнала, не е такова. Може би ще се движи. За Любослав. Значи виждам, има едни състезания с пикапи, ама пикапите с големи гуми. И мачкат коли, правят други неща. Само че аз виждам такава детска играчка. Пикап, детска играчка с големи гуми. За него виждах, за брат Христо виждах. Такъв само открит джип с големи гуми. Такъв. Но тук е пикап с затворена кабина. За Валентина виждам жена в национална униформа. Национална Русия, не униформа. Национална Русия. Да бъдем изцерени от пръстите, от върха на главите ни до пръстите на краката ни, виждам работещ скенер. Такъв скенер като за компютри скенер, обаче се движи, работи. Ами Господ ни проверява. Къде има да ремонта помогаваме, тук
получава. А, носиш лен Йордан, твой Йордан, носиш лен на пожарника. Да вземеш лема на спасение, да бъде спасен, независимо от постоянието. Така. За Мишо, виждам една празна бутилка от вино се търкаля по земята и до нея празна кутия от цигари. Значи ще ги изконсумира. Не знам, това виждам, това късно. За Пантелей. Сиво бяла котка. Дух, това е дух. Който ги родила. За брат Христо го виждам без каска да кара руски мотоциклет. За Христо вземи каската на спасение. Не се съмнявате. Така, да бъдем благословени с сили, с здраве и с вяра. Виждам един венец от цветя. Кръгъл венец от цветя. И за брат Димитър Ярчев за очите виждам входа на Булина ливада, нали там сестра Ваня пуска едно бяло перде. Виждам тая картинка, входа с пуснатото бяло перде. Това ли сте? Търде. Всеки друг има ли някакво откровение? Не. Стой. За Нора, за дома ти, брат Петре, се моли за... Да. И виждам една дебела змия, така върви, ама бързо върви. Аз едно върви след нея да видя къде отива. Тя отива. Еми, да си махва там. А вие знаете какво става там. А вие аз имах. И тя казва, че като влиза в дома си чувства някакъв по-хлопак. Пак. И ние се моля, вика моли се, аз се моля. И я виждам в гъб. Но малко ще летя, нали? И тя държи един портрет. Но то е на така портрет. Нито тя вижда кой, нито това. И чувам властен глас. И свърли от дома си портрета на този диктатор Сталин. И казвам, вика не знам, ще видя. И е раздрогала там. Това не го ме бил. Айде се моля, Господи, къде е? И тя сарува една таба с едни играчки такива. Клюшени човечета. И това е. Обаче почва да се моли сутринта, Господи, какво означават тия клюшени играчки? Но се сеща, че ги е сарувала, че са на библиотеката до тия... Как се казва тази книга? И отива там на библиотеката, вече на Еве, отваря там първата книга, е толкова портрет на другара Стали, по-натам на другара Лени и по-натам на Марти. И понеже майка не вярваше на тия откровения, дето се дадоха за сестра и времето тя от първия си мъж нямаше деца. Възведоха се, родени си за втори, няма деца и ние се молихме. И по време на молитвата аз се виждам, че излиза от техния вход времена и на вратата линейка отива да ражда. И тя казва на сестра си, сестра и казала, е, то ако се забременява от видения, обаче забремена роди едно, две, три. Трето да не се го искали ми, защо е в ней? Не се забременява от видения, но Господ като каже, тогава става. И те не вярваха, но сега майки като е видяла това, че изсвърли го това диктатор,
и го виждат и го намират и го свърлят. Това, че у дома им става баща им, той не знае нищо. Обаче, вика, той ни даваше да гледаме Джос Майя, Благовестие, там на Благовестие, Беле, Вяра, коя още някаква... Има някакво друго предаване. Сега обаче не им даде да игра. Вика, разгълнял се, това са глупости, няма да ги гледат тези глупости, но така ще бъде, нали? Не се е разбил няма. Кой? Змията. Но според това видение разбирам, че трябва да се и ниже там от това дом и дичета. Когато домът застане както трябва. А когато домът каже това няма значение, първа братовчетка ви казва, моя първа милата ви братовчетка Ана, се разболя от рак. Излиза една буца на Петро. Карцином. Режат го обаче разсеки. И аз отивам при нея. Казвам, айде да се моли. Направих младенчани по мене от друго. Айде да се помоли. Молим се. И молитвата на мен ми се казва, няма да бъде изцелена, докато не извърне от мазето си портретите на Ленин. Аз нищо не знам. Бога ви говоря, не знам за никой портрет. И аз си казвам, има ли такова нещо? Има. Моя зет е доцент в Абеми и Ленин и след промените събра портретите и сега са в мазето. Долу са в мазето. Тя е по-голяма от мен. Какво? И свърли ги тия портрети. Кажи го на зет и да си ги занесе в апартамента, като съм от толкова мили. Няма да и се оздравееш. Аз чувам глас от небето и ти казвам, че това е Божия глас. А тя ходеше в много покоен. О, там сестрите, сега сме във верижен посника и ще види, че Бог ще ми изцели и той е... Бог, какво са ни портрети на него? Нищо не си. И си умря. Умря, моите мили. Не искал да изсвърни тия портрети на другаря Олега. Разбирате ли кой е другаря Олега? Да. Кога на антихриста? Това е. Избити са реки от човешка кръв. И огледайте си вашите домове. Огледайте си. Сега знаете за Панчо там, за Марат, за Антон. Ама, нали, даде се някакво откроене за него. Тия Марат Антон, докато са в къщата му, нали, те са в френската революция, ама те са и в енциклопедията. И викам сега проблема. Едни енциклопедията, едни мира в дома. Или мира в дома, ви избирайте. Сега с това Google пишем за Антон там и каквото има за него, чете за каквото е енциклопедията. А в енциклопедията пише кой е писал, зависи. Ако е писал комунист, ще го величава на небесата. Ако е писал християнин, ще пи, че е убиен. Не ни трябва да се споменават тия имена в домовете ни. Да се споменават. Така е. Виждане. Много поздрави на Симеон. Поздрави. И така, и за Панчо, и за всички останали. Некой друг, който има нещо, сега. Да завършваме и да се помолиме. Господи, молиме те за закъснялите, за това братче, за сестра Полина. Ти знаеш техните нужди, техните проблеми. Молиме ти също, тук има няколко братя, има сестри, които желаят да създадат семейства. Ние те молиме ти да ги сватосваш и да ги насочиш на правилното място, защото не всеки мъж е подходящ за всяка жена, но ти знаеш, че има такива, които могат
да се да бъдат на един дух и този дух да бъде Христовия дух. И тогава в такива домове цари мир, цари радост, цари благословение. Затова те молиме, срещни ги с такива подходящи съпрузи и съпруги. И сега, като се съединяваме с Божия дух, в името на Отца, Син и Светия Дух, заповядваме на всички магиотнически зли духове да напуснат църквите на България. Амин. Да се върнат назад. Амин. И да отидат там, откъдето са дошли. Амин. Господи, парализирай дейността на магиотници, антихристи, сатанисти по време на тия хубави рождествени празници на Нова година и опази България от всякакво зло. Благослови страната ни. Благослови, Господи, Йерусалим. Благослови Израел и опази ги по Нова година от бедствия, от войни и да настане мир и там, и при нас да има мир и радост. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, един Бог в три лица да бъдат с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите ни, Амин. С църквата на Господ Исус Христос в целия свят, от сега и до века. Амин. Амин. Когато Болой се срещу. Моли за магиосническите духове, виждам, че един танк върви. Ами трябва да се молим, защото те с това се занимават.